Не очаквайте, че всеки човек, на който се обадите и го попитате дали желая да чуе една страхотна идея, която имате за да развиете съвместен бизнес, ще се въодушеви. Най-малко, защото не всеки човек има необходимост от това нещо. Някой може вече отдавна да осъществи мечтите си. Нали? Значи, 1 от 3. От 502 последващи разговора следват 165 презентации лице в лице. Тоест, 1 на всеки 9, от който сме се обадили, стигаме до разговор с него. От тези 165 презентации, 1 на 1, 132 отговора са не или не точно сега. И вие ще кажете, ние сме по-успешни. Нали? Искам да ви обърна едно внимание. Тези хора, в тяхната работа няма понятието записвам някой за да купува отстъпка. Такова понятие няма при тях. Те записват хора, за да бъдат дистрибутори. А който иска да си купува на отстъпка, да стане дистрибутор. Ама дистрибутор, нали, в истинския смисъл на думата. Така че тук се говори за дистрибутори, хора, които искат да правят бизнес. 132 казват не или не сега, 33 включват. Значи, 1 на всеки 48, който са влезли в контакт, е станал дистрибутор. Но говорим дистрибутор, активен дистрибутор, с 4 бонусни точки. Резултатът е първите 6 менеджера, изграждащи бизнес, те ги правят още през първата година на своя бизнес. Интересен факт е обаче, на който Джони Джейн обърнаха внимание, че всички тези хора, които са казали не или не сега, те не са загубили контакта с тях. Така нареченото проследяване на хората, с които са разговаряли, е довело до там, че, мисля, секунда само ще си помогна, на 7-та година, точно така, втория месец и 3-та седмица, един от тези 132 човека, който първата година им е казал не, става техният 25-ти менеджер. Тоест той ги прави диамант. С това те показват колко е важен и момента именно на това, за което говори и Ирена. Проследяване има не само в процеса на продажба на продукти, но и проследяване има в процеса на спонсориране на нови дистрибутори. Не всяко не, както виждате от практиката на дистрибуторите, означава твърдо не. Просто в повечето случаи означава не сега. Разбира се, не трябва всяка седмица. Много ми харесва филмчето. Гледали сте семейство Симпсън? За Бат Симпсън какво прави? Се клеши дистрибутор, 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 без да спира. Нали? Не бих прибърчал точно по този начин да действате. Редовно обгрижвайте хората, които си отказали, основно с информация. Знаете ли кой е най-хубавия начин? Минавайте от време на време и им показвайте най-новия си бонусен чек. Снимката с най-новото последното си пътуване, нали? Минавайте само от време да ги показвайте, нищо повече. Така, следващото много важно нещо е това, за което говорихме преди малко. Лично поведение, което да е различно от средностатистическото. Нали разбирате обаче какво значи различно от средностатистическото? Не малко по-различно, а много по-различно. Защото малко по-различно влиза в средностатистическото. Средностатистическото от една степен до страната малко нагоре, от една степен до страната малко надолу. Това означава средностатистическо, нали? Ако искате, трябва да имате поведение много по-различно от средностатистическото. Не забравяйте, че от първата секунда, в която вие спонсорирате нов човек, вие ставате какво? Модел за подражание. Вие ставате модел за подражание. От тук нататък формирате матрицата, която ще произвежда вашата група. Не знаете какво е матрица? Да, матрицата, която произвежда вашата група. Кълъпа, който произвежда вашата група. Ако вие направите грешния кълъп в този момент, не може да очаквате и нищо особено. Бъдете истински лидери, как казва Джони Джейн, и продължават с това, че истинските лидери
си поставят и цели по-високи от средностатистическите. Истинските лидери имат нещо, което е в сърцата им, ги кара да правят нещата по-различно от другите. Първо, лични цели, по-високи от средностатистическите. Второ, цели за своите групи и текущи цели. Аз бих ви дал един съвет, който е най-лесният за изпълнение. Много хора се губят в поставянето си на цели, защото те са текущи, средносрочни, дългосрочни и така нататък и се объркват коя цел да следят дали изпълняват. Аз ви давам един много простичък съвет. Поставете си една единствена цел. Една единствена цел. Тя ще доведе сама до всички други. Тази цел може да контролирате абсолютно всяка вечер дали сте изпълнили. Гарантирам ви. И тя е много лесна. Знаете каква е тази цел? Да се обадя на 5 човека днес. Това е. И оттам нататък всичко си тръгва. Тръгва си и с презентациите, тръгва си и с срещите, тръгва си и с спонсорирането, тръгва си и с продаването, и с израстването, и с всичко друго. И всяка вечер това може да го проверите. Станало или не е станало, нали? Не е нещо, което чакате на края на месеца и да има... Няма да показвам невербални сигнали, които не са прилични. Така. Освен това, ако вие сте егоисти и не поставите достатъчно високи цели на вашата група, значи не сте в правилния бизнес. Аз искам да стана диамант, а моята група не ме интересува какво ще става в нея. Целите във вашата група. Какво означава? Както ви казах, вече резултатно ориентирани работете с групата си. Сядате, събирате си. Пиеме си каквото си пиеме, ядеме каквото си ядеме. Но оттам нататък отделяме поне 15-20 минути, ще поговорим сериозно. Аджиба, какво правиме? И какво сме постигнали и какво ще направиме. Текущите цели са тези, които най-лесно може да ги контролираме. Целите са това нещо, което, както казва Джон и Джейн, ви кара да ставате сутрин по-рано, ви кара да лягате вечер по-късно. Ако имате ясно визирани цели, те са голями, повече от средностатистическите, ще видите, че вие ще направите всичко възможност да ги постигнете и ще излезете от така наречената зона на комфорт. И когато си поставите цели, трябва много активно да ги атакувате и да ги изпълнявате. Безкомпромисно. Както се казва, ако искате да вървите напред, трябва да се напрегнете. Лекичко не става. И в този бизнес. И разбира се, след като имаме средностатистически цели, лидерите очакват и резултати. Резултати по-голями от средностатистическото. За да постигат резултати, те съответно, всички лидери имат едно общо качество. Те развиват стратегии и планират. Искам да стана менеджер. Много е хубаво. Кой да иска да стане менеджер? Който не е все още. Чудесно. Нека да ви задам два въпроса. Кога искате да станете менеджери? До края на годината. Да дигнат ръка тези, които искат да станат менеджери до края на годината. Чудесно. Свалете вие ръка. Нека да дигнат ръка тези, които искат да станат до края на януари месец. Още един месец отгоре. До края на февруари? До края на март. Добре, прибавих още двама, тук станаха 5. Искам да видя останалите 30, кога ще дигнат ръка. До края на април? Още един. До края на май? До края на юни? Чудесно. До края на юли? И да ви питам честно, сега ли си измислихте кога искате да станете менеджер или преди това го бяхте планирали? Така. И тук стигаме до още едно качество на лидерите. Лидерите са винаги честни. Честни към другите и честни към себе си.
Резултати над средностатистическите искат усилия. Залагайте големи очаквания, както за вас, така и за всички, които са около вас. Едно друго качество на лидерите, това е необходимостта от лоялност. Да не го кажа преданост, защото тук не говорим за някакви лични самоотношения, но лоялност. Лидерите са лоялни първо към компанията. Както казват и Джон и Джейн, не хапи никога ръката, която те храни. Един много важен принцип. Лоялни към компанията. Защото няма идеални компании на този свят. Няма. И Forever не е идеална компания. И в Forever се правят грешки. И в офиса на Forever България също се правят грешки. И аз правя грешки като управляващ тази компания. В България става на въпрос. Но мога да ви кажа, че и другите компании правят грешки. Така че изберете си компанията с грешките, на която искате да растете нагоре. И бъдете лоялни към нея. Бъдете лоялни и към вашият екип. Бъдете лоялни, най-важното, към хората от другите мрежи. Бъдете лоялни към другите лидери. Казахме, че това е екипен бизнес. Много ли е хубаво да казвате на хората от вашия екип колко е страхотен този бизнес, каква страхотна възможност дава, колко е готин рекс, колко растеме. Обаче каква е гадната от съдната група? А по оная там купува точки. А пе тая тук стана менеджера ме дигна един друг отдолу. А пе това продава не на тази цена, на оная цена. Нали? А иначе компанията ни много готина. Страхотна е. Смешно ми се вижда. Ама това се случва всеки ден. Да, смешно ми се вижда, но това се случва абсолютно всеки ден. Значи лоялността е нещо много важно в този бизнес. Това е конкурентен бизнес по принцип, но трябва да сме лоялни и специално към тези, които демонстрират лидерски умения. Това, което бих ви препоръчал, работейки в тази група, ще направите невероятно впечатление. Ако всеки нов човек, който запознаете с бизнеса, го запознаете и с всички други лидери в този бизнес. Независимо, че не са от вашата група, да го заведете лично, ще кажете, това е Галя. Галя от седна група, но тя е сеньор менеджер, най-добър дистрибутор от 3 години подред. Ако ходиш само до нея и слушаш какво говори, за 25 дена си менеджер. Да, това е незабравка. Незабравка е също от най-добрите менеджери в България. Също ако ходиш до нея, за 23 дена и половина ще станеш менеджер. Само да слушаш. Нали? Първо отиде там, първа там. Разкажете така. Хората трябва да останат впечатлението за това какво се случва добре около вас. Знам, на някой може да ви е тежко, защото всеки има някакви лични отношения или лично впечатление от всеки от другите. Само, че ги загърбете. Бизнесът не го интересува какво вие мислите за другите хора. Особено, като казвате, мани готова, гати. Гати дистрибутора, нищо не струва. А пък той също взима 10 пъти повече пари от вас. Ако че нищо не струва. Бизнесът го интересува какво е постигнал човека. Така, следващото нещо касае, секунда, да не съм се объркал нещо. Лоялност. Да, начин на мислене и отношения, които не са средностатистически. И тук стигаме точно до това, за което говорих и преди малко. Познавате ли хора, които като влезат в залата и може да сметнете, че оттам нататък презентацията е заминала? Нищо няма да се случи от нея. Познавате ли такива хора? Аз лично познавам доста. Да, това са хора крадци на енергия. Това са хора, на които егото е толкова по-силно от разума им, че това са хора, които имат възможности да печелят много, но
губят тази възможност всеки месец, само защото не искат да наскочат егото си. Така че избягвайте такива хора, ограждайте с хора, които са с положително мислене, с които имате еднакви цели и с които имате еднакви стремежи. Нас средностатистически трябва да бъдете готови да посрещате предизвикателствата. В мрежовия маркетинг едно от най-големите предизвикателства, кое е? Отказите. Лидерите са готови да посрещнат много откази. Защо? Помните онези цифрички, 1565 обаждания. От тях колко дистрибутора? Не, дистрибутори колко станаха накрая? 33, значи 1500 нета трябва да чуете годината. Това е едно от предизвикателствата. Как общуваме с другите и колко сме загрижени за тях? Мисля, че достатъчно коментирахме и в днешното обучение, но това са неща, за които и Джон и Джейн споделят в тяхното представяне. Колко високо искате да летите с Forever, изцяло зависи от вас, от никой друг. Вие си поставяте границите. И граница единствено във вашето съзнание. Така, на средностатистическо ниво на разбиране и на познаване. Тук е много важно. Много важно. Има спит чисти знания за материи, които касаят нашият бизнес. Знам, че някои от вас познават много добре продуктите, знам, че някои от вас познават много добре маркетинговия план, някои от вас познават много добре начин на спонсориране и така нататък, но истинските лидери познават всички тези неща заедно. И правят всичко възможно. Защото мога да ви кажа, че като не само Джон и Джейн споделят, но аз мога да кажа, много често срещам хора, които са дълго време в бизнеса, видимо, вербално са си поставили много високи цели, но чудно защо във времето не са им останали 1 или 2 дни да научат маркетинговия план на компанията. Никога не са го смятали за особено важно. Имайте пред всички тези детайли са много важни. Първо, защо Forever говорихме в началото на нашия семинар. Познание на маркетинговия план. Ще ви кажа една статистика. Знаете, че в офиса на Forever имаме презентации понеделник, вторник и сряда. Понеделник е презентация за представяне на компанията и на бизнес възможността. Обикновено, примерно, ако има 15 човека на нея. Във вторник е презентация за продуктите. Има около 30. В сряда е презентация за маркетинговия план. Има един. Един до 3. Наистина, между такова и съотношението между хората, които искат да стават просто клиенти и хората, които искат да стават дистрибутори. Това, че има малко хора по време на обучението на маркетинговия план, няма нищо лошо, но знайте, и особено спонсорите, не ги спускайте. Това са хората, които искат да стават дистрибутори. Мога съвсем чистосърдечно да кажа, че докато само аз водех тези обучения, всички тук, които ви виждам, сте минали през маркетинговия план на живото обучение. Почти никой не ми е непознато лице. Необходимостта да използваме просто и копируема система. С 2 думи Джон и Джейн казват: хора, разберете го, бе. Разберете го кратко и ясно. Трябва да ползвате наистина простичка система, която могат да копират и другите. Независимо колко сте талантливи, колко сте готини, правете нещата така, че да могат и другите да ги копират. Една проста копируема система е така наречения кръг, цикъл на Forever. Тя е проста и копируема. Но дистрибуторите никога няма да, ваши дистрибутори никога няма да копират нещо, което вие не правите. Лидерите очакват техните мрежи да спонсорират. Аз тук дрънча върху една много голяма камбана. Тъй като знам бройките на спонсорирането от всички вас дистрибутори. Много добре, аз работя с цялата система. Мога да ви кажа, най-малко спонсорират лидерите. Тези, които сте тук, ако сте дистрибутори топ 100, топ 200 и топ 300 спонсорират повече от вас.
Все още, обаче и те ще спрат. Замислете се върху това нещо. Всеки си има някакво оправдание. Ама аз не спонсорирам този месец, защото помагам на дъщеря си да направи коя си квалификация. Аз не спонсорирам този месец, защото помагам на един дистрибутор. И се помагате на някой друг, а на вас си не помагате, нали? И в един момент стигнахме до къде? До 1/6 нов дистрибутор на месец. Така че, просто копируваме система, като част от нея е и процеса на спонсориране. Справете го вие, ще ви копирате дистрибуторите. На средностатистическо познаване на продуктите, тяхната употреба и предназначение, ползите от тях. Както казаха и тук преждеговорящи, когато говорим за продуктите, ние не продаваме техните качества и техните характеристики, а ние продаваме какво? Резултатите. Точно така. Обаче, искам да ви кажа и едно друго нещо. Какъв е конкретният резултат от това, като се изкъпеш с шампуана на Forever? Ставаш по-чист. Ставаш по-чист. С помпата също ставаш по-чист. Няма си по-мръсен. Купуваш от просто собствения си бизнес. Чудесно. Обаче тук вече не говорим за резултат, тук говорим за полза. Така че запомнете, продаваме ползи, не резултати. Защото когато е резултати, някой път резултати са невидими. По принцип. Продаваме ползи. Какви са ползите от употребата на продукта? Ползите могат да бъдат и за нас чисто физически, могат да бъдат и финансово. Джон и Джейн казват нещо много хубаво. Така да не може да си представим, че човек ще стане успешен дистрибутор, а все пак като стане един деманден менеджер, това звучи сериозно, без той да е написал мечтата си в писмен вид и да си я чете всеки ден и да знае какво иска да постигне. Така че хората, които имат своя книга на мечтите, са тези, които знаят каква точно цел преследват. Разбиране за достижимия, не празни обещания, свързано както с вашата работа, така и с вашите групи. Не обещавайте на хората неща, които не може да им изпълните, да им помагате. Ние ще ви подкрепяме, докато станете менеджери. И още на другия ден ме няма. Стана ли менеджер след 3 месеца? Не съм станал. Продължавам да те подкрепям. Сега, какво правят между другото, мисля, че Ким Мацен ще го сподели пред вас, почти съм сигурен. Какво правят най-големите тарикати в бизнеса? Джон, Ким Мацен. Видяхте ли колко човека са спонсорирали? 33 за една година. Въобще и нищо хора в сравнение с тези, които всеки от вас спонсорирал през първата година. Обаче, обърнете ли някакво внимание, от тези 33 има 6 менеджери. Значи те не спонсорират първо кой да е, селектират и второ, с тези, които дават индикация, че наистина имат желание, те работят ежедневно, докато ги направят менеджери. Мисля, че правихме една калкулация. Нека пак да я направим бърза. Да речем, искате да помогнете на 2 души да станат менеджери. Заслужава ли си според вас цяла година по 8 часа да бъдете с тях? Нон-стоп. За всичко, да пътувате, да инвестирате в материали, в абсолютно всичко. Защото от 2 менеджери вие ще спечелите какъв месечен бонус? Горе-долу? Около 4000 лева, казва Галя. От 2 менеджери ще печелите месечен бонус. Добре. Мрежове маркетинг е бизнес на цифрите, за това ще продължим малко по-нататък. За 4000 лева служава ли си, бе? Една година се бъхтеме с тях. Следващите години повече ще Така, говорете малко по-ясничко. Следващите години. Колко бе, Румба? Аз ще ви кажа.
Научете се да пишете точни цифри, да може да смятате хубаво в този бизнес. Когато показвате някой бизнеса, чертайте му кръгчета и му пишете точни цифри. Ти ще запознаеш двама души, които ще си купят по 2 точки и от тези 2 точки ще спечелиш 244 лева и 44 стотинки. Това не означава точно, а не някакви общи понятия. Така, 4000 лева. Аха. За 4000 лева не си я служава, между другото. Казвам ви го често. Ако ги вземете еднократно. За първата година обаче след това ще вземеме 48 000 лева. Аха! Тази цифра гледайте, когато на 6-тия месец си викат: аре, мене, то няма ли да стане менеджер накрая? Ама няма да се отказваш от 48 хилки следващата година. Обаче Forever съществува и ще съществува още дълго време. $240 000 лева за 5 години. За 240 000 лева заслужава ли си с някой всеки ден да бъдем, да помагаме, да даваме пари и примерно това да ни струва да едно, даже и 10 000 лева през годината? Добра инвестиция ли? Мога да ви кажа, че във всяка банка, ако занесете такъв бизнес план, веднага ще ви отпуснат двоен кредит за това нещо. Значи, вижте го това нещо. Това трябва да ви е ясно. Това трябва да ви е ясно. Трябва да ви е ясна математиката на бизнеса. Простичко. Точно тези цифри. За 240 хиляди, още днеска си избирам двама души от моята група и ще ги бъхта до дупка. След една година менеджери. Кое е хубавото в този случай? Чували ли сте понятието win-win situation? Печеля. И те печелят, и аз печеля. Освен това, те какво се научават? Знаете ли кое е хубавото? Следващата година те ще избъхтат по двама. Защото ще кажат: аре, няма само той да лапа по 240. Да лапнем и ние. И те ще избъхтат по двама. И вие ще имате двама на първа линия и 4 менеджери на втора. По 4 менеджери на втора, да ви сметнем колко ще печелите. Тъй като се взима по 3%, а тук взимате по 6%, ако вземем, че взимате по един и същи, имате един и същи оборот, значи ще печелите по още 4000 лева на месец. Нали? За следващата година ще добавите още 48 000 и за следващите 5 години с една изместване още 240. Заслужава ли си? Сега, защо ви ги пишат тези цифри? Ако нямаме тази визия, утре няма да искаме да станем в 7 часа. Обаче, ако имаме тази визия, може би ще ни си иска повече да станем утре в 7 часа. Разбирате ли силата на това? Не се отчаивайте, че от днеска за утре няма резултат. В нашия бизнес резултати са много дългосрочни. Затова ви казвам, работете в посока дистрибутори, не работете в посока клиенти. Само. Защото знам, че звучи много грубо, но ако работиме за клиенти само, аз съм казал на много от вас и те знаят какво става с клиентите ни. Има 3 изхода. Единия оздравяват, нали? И спират да купуват. А другия, т.е. два са изходите, а другия е леталния. Умират. Просто умират. И пак не купуват. Нали? Така че по-добре да имаме дистрибутори надолу и да печелим от това нещо. Математиката в бизнеса звучи много така меркантилно и гадно, но е точно така. Така че хванете се здраво с тези сметки и статистики. Трябва да е ясно колко човека се обаждам и колко идват. Отколко като дойдат, колко спонсорирам. Отколко като спонсорирам, колко стават
асистент супервайзор и така нататък. Когато знаете това нещо, тогава вече ще може да управлявате вие целият си процес на бизнес. Тогава ще го управлявате. Няма той да ви управлява вас. Незнаенето на всички тези статистики води до това, че този процес ви управлява вас. Вие не знаете и пак на края на месеца кажи стоп. Така, друго нещо. Над средностатистическо ниво на общуване с хората. Джон и Джейн казват, и ние в първите дни и първите месеци на нашия бизнес нямахме идея как става това нещо. Как да общуваме така с хората, че да бъдем успешни. И се възхищавахме на хората около нас, които така лесно, с така лекота представяха продуктите, бизнеса и така нататък. Какво правихме? Ходихме и ги слушахме. Ходихме и ги слушахме и тренирахме. След това започнахме и ние на днешния етап и ние имаме на средностатистическо ниво на общуване. Говориме, че споделянето на опит и използването на опита на другите хора води до нови идеи, до вдъхновение и до по-голяма увереност. Мога да ви кажа, че никога няма да се научите да общувате с хората, никога няма да се научите да правите презентации, ако не почнете да ги правите. Не очаквайте, че един ден ще се събудите така с някакво вдъхновение и ще бъдете готови да правите презентации. Всеки е минал и през първата най-лоша презентация да стигне до по-хубава и до по-хубава и до по-хубава. А в крайна сметка, пък, какво говорите? Нали видяхте колко процента оказва върху въздействието на хората? 7%. Вие ако сте добре подготвени на всичко друго, всичко въпрос на желание и на ентусиазъм. Така че над средностатистическия лидер е студент на бизнеса. Той редовно учи и се усъвършенства. Учи и се усъвършенства. Говорим и за надсредностатистическа последователност. Нашия бизнес се гради тухла по тухла. Всеки ден или всеки месец по една допълнителна тухла. Не случайно в подготовката на този семинар включихме историята на Чани. Не сме включили случайно, между другото. Нито едно от нещата, които направихме през тези 2 дни, не е случайно, само защото трябва да запълним времето. Историята на Чани беше точно примера за тази последователност. Тухла по тухла. Нали видяхте графиката му? Всяка година стъпчица нагоре. Всяка година стъпчица нагоре. Мога да ви кажа, че от